Здравейте, хора! Цяла събота и неделя бях на семинара на здравето заедно с Бени и трябва да ви кажа, че това е една моя сбъдната мечта. Да, знам, че Бени си мисли, че това е нейната мечта, но всъщност това е една моя сбъдната мечта. Защо? Защото на този семинар се видях с много готини хора. Буквално с някои хора, които се запознах на този семинар, бих се оженил. Няма да казвам имена сега. Там на този семинар танцувах с хората от Салса Дива, хората с които танцувам в последните 2 години. И трябва да ви кажа, че за мен това беше изключително готино нещо. Там се видях с моите колеги от болен терапията, някои от които заедно сме карали ниво 1 и 2, заедно сме започнали с първата група, в която аз съм бил с болен терапия. Двама от изложителите са всъщност мои приятели, хора с които танцуваме заедно салса и с които се познаваме от вече доста време и с които се уважаваме. И изобщо самия фестивал на здравето беше нещо великолепно. Всички хора, с които говорех, казаха: перфектна организация, супер сте, има организирано всичко, евала, и наистина беше така. Супер много доброволци, хора, които се раздават от сърце, хора, които са готови да направят всичко за човека от среща. Изключително усмихнати, дружелюбни изложители, изобщо всичко премина през един такъв много добър дух, един много позитивен дух, много позитивна енергия, всичко беше много готино. Какво ще да ви споделя? Прекарах известно време с Юли Тонкин, човека, на който наскоро бях на негови семинари, и човека, в който всъщност инвестирам немалко пари, за да мога аз да се развия. Не защото много ме интересува той дали си вземе някакви пари или не, а защото искам аз да се развивам. Тук са част от нещата. Примерно това е лична консултация с Юли Тонкин, а това другото е животът е сцена или неговия семинар за това как да говорим пред публика. Сега няма да ви показвам и 40-дневното предизвикателство, то си седи тук и си чака. От време на време си го поглеждам и преглеждам някакви неща по него. Това, което иска да ви кажа, е, че семинара наистина беше едно невероятно изживяване, едно великолепно изживяване. Снимаха ни с дрон приятелите от бранда, от Wonderswamp. Самите имаше от всякъде фотографии, хора, които искат да ловят цялото събитие от всички ъгли. Понякога нещата ми се случваха така супер на бърз кадър, докато съм на едно място, просто хората минават, случва се нещо и както се погледна, вече 2 часа са минали. Имаше през цялото време лекции, през цялото време различни спортни занимания и се беше съчетало хора, които се занимават с някакъв вид медицина, хора, които се занимават с хранене, хора, които се занимават с спорт. Всички аспекти на здравето бяха обхванати на самото събитие, на самия фестивал. Изключително много площ, изключително много хора и изключително много заряд и положителна енергия. Просто толкова много усмихнати хора на едно място не бях виждал давна и това е наистина много готино. Какво повече да кажа, започвам вече да се повтарям. Тъй, че това, което ще ви кажа е: ако не сте били на семинара, гледайте записите, гледайте коментарите, защото наистина има какво да научите, и бих ви казал до година елате на фестивала, запишете се на лекциите, запишете се да участвате в някакъв спорт, доведете детето си, което да играе, да джапа като щъркел, да играе на тенис, да играе на футбол, и просто елате и се забавлявайте. Изкарайте една събота и неделя по един незабравим начин и запечатайте тази позитивна и положителна енергия в вас и в спомените си. Обичам ви и до скоро!